Тя каза, че... Откъде сме пълнали то с 50 литрове? Ами от нашия кладенец. От нашия кладенец? Да. И Добре. сме поливали. От нашия кладенец сме пълнили 50 литров бидон. Тя толкова стъпа ли, бе? Аз имам 200 литров варел. Ама Аз днес ако имам вода... целият разговор слушал. Аз ако имам вода, ще пълня варела и ще си поливам. Да, аз ненормалница. На тебе кой ти каза, че Десито е плакало? Ренито, ма просто ли си? А? Ренито е плакала. Кой каза това? Еми в центъра, защото дето ние си заминаваме и тя за първи път е идвала тук. Тя е от Попово. Ама на тебе кой ти каза? Изабел, разплакала се е. Дето ни си отиваме и тя за първи път е идвала тук. Вие сте си тръгвали сигурно, може би. И тя се е разплакала, дето ни ме е прегърнала за той. За довиждане? И ти, тати, да си бил там, знаеш колко хубаво ще иде? Да, ще варя. Аз изобщо през центъра, знаеш от колко време не съм минал. С преслата сме минавали, как да не сме? Покрай центъра. Не през центъра, там дали магазина гледам, патарката. Като как стива? Какво снимаш? Нас да стива! Върнал камерата и стива. Хахо! От качалка. Сега се прибираме тук вкъщи. Ето ги тия двамата. Тя долу да има вода, мамо, да се измия. Плакна те 2 секунди и да му намариш. Разплакала се, просто защото дето не ми е викала довиждане. Добре, ти каза ли, че си се прибирам, нали? Ама да видиш по микрофона как говори. Къде е Денис, вика, бе? Къде ще изна, вика, няма го, вика. Потърси Денис. Малко момиченце. Не, голям. Тя е женена. Може би да те вижда как, да те виждала как играеш там, да видиш. Защото по принципа някои хора и те са превързвани, разбираш ли? Като виждат нали, как ходатайстват по-малките деца, например, няма значение момче или момиче. Много хубаво. Исках да си направя едно селфи и с нея от на мама телефона. Това е на бащата телефона, сега да кажа моя къде, ама моя къде. Нашите телефони са буквите. Ама ще да си направя едно селфи. Който иска с мене да си направи, вика едно селфи. Е бил майката. Докато захапи, запецва, и бил малата. На здраве! На здраве! Тишо! Ей, бе, Тишо! Мирославе! Ти ще кажи здрасти. Тишо, той дели се Денис, кажи на Тишо. Тишо, ела тука! Кажи на Тишо, здрасти, кажи. Кажи здрасти. Обаче, както излезе на вакансия, голямо дима не стана това. Ще се оправите? Защото да има такова. Не мъдай, ще те застрелям. Не мърдай. Ще те застрелям, ей. Айде, тръгвай по пътя сега да не паднеш, ей, сега ще плачеш. Полека, тук какъв е фасон. Ще изкарам. Заека, събаля Hi, my friend. My friend. My friend. Френдли. Ти си моят приятел. Това означава. Да. My friend. My friend. My friend. My friend. Ти си мой приятел или ти си моя приятелка? My friend. Гледай си Ама украката. я са мани от тук. My friend. Тишо.
Почти стигнахме до вкъщи. Дигал тежко. Няма никъде леко. Значи понеделник ще напише обяснение къде сме били, какво сме правили. Да, Велина вика на Поповата, викам аз, викам, ще мога ли да фана, викам другия влак, викам да сляза надолу. My friend. Няма Да. My friend. My friend. My friend. My Аз friend. не искам да видя. Чакай, ма! Ти пък блъскаш, ма. Аре, чакай. Чакай. Hello. Hello. Hi. Hi. What's your name? Това ще се види ли после? А? Ще се види ли после? Много е тъмно, я. What's your name? Ето, my friend. Ама аз аз знам, казвам, бе. Ама аз не Нашия знам панна. буквите. Нашия панна. Аз казах ли да ни бягаш? Аз не знам. Нашия панна. О, бебе, о, бебе, о, бебе. Айде, стрига. Ти не виждаш ли тук какви са ни хубави пътища? О, тишо, о, бебе, о, бебе, о. Нашия, моето, Моето- Очаквай там горе да падне, ама то пак бая мина. моето братче е панна. И плачи. И плаче после. И го дигнахме. И го дигнахме. И го спокоих. Да. Да. На здраве. На здраве. Ето го в my friend. Денисе, Ау. what's your name? О, от бута да удържи малко. My name is Денис. От бута дръжиш ядете. Аз не съм гледал. Ще се намеря продукти за ям. Има тук един стълб, дето ще пани след няколко години ще пани. Това жиците опряна. Това ако не са жиците ще падне. Ще убий хората, ще убий. Тук направо ще ме уби тук. Няма да имаме топките. Че ще ме уби тук. После няма да имаме ток. Да му мисли кметица. Zato, че нашата кметица... Тя се опряла. Който и бе? Котка. Котка. Ау. Иди да си гледаш работа. Ето. Ти отгоре до тук снима ли ме? Баба, я държа. Айде спирам видеото. Чао ви! Чао ви! Бай-бай! Бай-бай!